Здравейте, като ме гледате, аз съм Фрости и днес ще правя ревю на BlazeCraft. Има си Daily Loot, преди малко взех, има си Member Kits, ето ги всички ларпове, Event Info, PvP, PvP Maze, Shop, SMS и Vault. Първо ще минем през SMS. Така, VIP струва 9 лева, Special е 14 лева. VIP има Flight, Feed, Kit, VIP, Hat, Repair и цветен чат, плюс Full Demo Set. А Special има команди за VIP, всичките, Ender Chest, Heal и Nova C, Kit Special и два пълни диаманти на сета. Тук пише как се прави рез, предполагам всичко знаете. Тук са ранговете, ранговете за модератор, билдър и полис. Тук са правилата. И тук също има правила. Сега отидем на Warp Vault. Нещо ще не ме бъгнат. Да, тук има линкове за Vault. Като цяло е това. Сега отивам на Warp Shop. Магазина е много голям. Не много голям. Много добра постройка, бих казал. Интересно е. Да. Сега отивам на Warp PvP Maze. Да, това е PvP Maze. Не мисля ли защо ще умра веднага, а има майта ми. Отиваме после на Warp PvP. После Event, после Info имате здравей от Killer 520 и тук няма да се хвърлям, този Warp май е по-голям. Да, сега на Warp Event. Тук правиш jump, сигурно ще се пробваме на един-два пъти. И това беше Epic Fail. Марио лесно. Странно. И ако си умен, ако сте умни, има... Вау. Мисля, че тук има глич. Наистина ни беше нападнала машина с топки за тенис, щяхме да загубим. Гейм, сет и мач. Това бе учение. Вау. Ето, видяхте ли Бога? Съжалявам, Скипър. Не съжалявай, Рен, не хвърли штрек. Никога не знаеш кога враговете ни ще... Какво става тук? Да, както да отиваме на Warp Info. Ветеринарна лечебница. Warp Info. Ние даже вече бяхме тук. Ами, мисля, че това беше. Сървърът според мен е много добър. Все още е нов и се развива. Заслужава си играете вътре. Админите са много добре. Винаги отговарят на вашите въпроси, когато имате проблеми. Надявам се това ревю да ви е харесало. Ще правя още на други сървъри. И да, ще се видим после. Благодаря ви, че гледахте, абонирайте се, не забравяйте да гледате и стария клип, който ще го има накрая. Благодаря ви много, аз бях Фрости и до другия път.